Цените на горивата по бензиностанциите плавно вървят нагоре. Данните показват поскъпване с средно 10 стотинки при дизела за последния месец. Бензинът поскъпва по-бавно с 2-4 стотинки. Световните пазари, войната или пък повишеното потребление са причината. Включваме Мартин Георгиев, за да ни разкаже къде всъщност се крие отговорът. Мартина, здравей! Здравей, мой събеседник е Цветан Песаров, собственик на петролна база, част от тези малките, средните търговци на горива в България, при които ценообразуването и определянето е най-близко до крайният потребител. Здравейте, наблюдаваме вашите цени, обаче гледаме и тези по-общите, които са с 10 стотинки нагоре при вас. Защо при вас е по-евтино първо? Значи, наблюденията на цените на дребно в отделните икономически субекти винаги е имало разлика, в зависимост от локациите, в зависимост от оборотите. Тия разлики са допустими. Някои колеги използват отстъпки. Нали, при нас цените са твърди, ориентирани твърдо към крайния потребител. Всеки един потребител да се възползва от ниските цени на горивата, които могат да се предложат. Стараем се да бъдем пазарни. Това, което се наблюдава в цените на едро обаче, нали, относително спокойно, спокойствие на пазара, последните няколко месеца виждаме така без големи флуктуации на цените, което е радостна новина за крайните потребители и така и тенденциите се очертават, нали, да няма някакви големи флуктуации и разлики. Ще да ви питам, обаче забелязваме все пак малко плавно нагоре тръгват. Войната ли, световните пазари ли, борсите ли, на какво се отразява това плавно? Или сезона, който наближава този по-активния? Сезона винаги е бил фактор. Пролетта, когато земеделците се активират, винаги да се наблюдава в годините едно малко повишение на цените. Нали, но както казах, нашите прогнози са за относително стабилни цени на горивата. Ако не паднат малко в близък план, то поне да останат на същите нива в близко бъдеще. Естествено, рецесията, която се очертава не само в Европа, но и в България, също е сериозен фактор, който дава отражение с потреблението, инфлацията, която всички наблюдаваме. Но, пак казвам, не мога да говорим така за някаква дестабилизация на цените, по-скоро за относително спокойни цени. Говорим с вас обаче за бензин и дизел, най-масовите. Гледаме обаче на вашето табло газ и метан. Там какво се случва с цените, как се определят? Помня си едни цени на метана от 7 лева беше на килограм. Нещо страшно сега вече е в нормалното 2 лева. Да. Да, така е. Геополитическата обстановка също, знаете, много добре влияе не само на нашия бранш, но всички браншове. Така че цените на природния газ бяха експлодирали, ако мога да кажа така. За съжаление, така имаше голям отлив на клиенти, но нещата така в дългосрочен план мога да говоря за една относителна стабилност и ниски нива на природния газ. Що се отнася до автогаза, до пропан-бутана всъщност, там цените са така малко или много свързани с цените на дизела и на бензина, тъй като той е петролен дериват. Така че и там бих казал, че не може да се наблюдават, да се очакват някакви високи нива или някакви големи флуктуации на пазара. Е спокоен, казвате. Август месец, когато е пика, всички тръгват на море, тогава са големите скокове или големите понижения. Как очаквате да се отрази? Една прогноза за летния сезон. Пак бих казал, нали, че очаква се една относителна стабилност на пазара. Не очакваме нива, които да притесняват. Дали да говорим за нива, нали, 3 лева и нагоре и така нататък, едва ли биха се постигнали такива нива. За съжаление, Лукойл е много сериозен фактор на пазара в България. Неизвестните там са много. Държавата, както знаете, при един форс-мажор, ако държавата стане собственик или придобие някакъв контрол над пазара там, нещата могат да се объркат така драстично. Държавата е лош собственик, което несъмнено ще даде някакво отражение на цените и то в отрицателна посока, т.е. нагоре. Това, което казвате, че политическата основка, политическото говорене, то също се отразява. О, да, със сигурност. Със сигурност, за съжаление.
Това е което мога да кажа. Прогнозата за относителна стабилност на пазара и така клиентите да очакват крайните потребители да останат спокойни за близко бъдеще. Благодаря ви, Цветан Песаров. Спокойствие лъха от вашата прогноза, да не остане така стабилен пазара на горивата и към днешна дата, и към предстоящите месеци. Дано. Благодарим ти за тази информация, Марти. Мартин Георгиев с актуални данни за поскъпването на горивата. Надявам се да е била полезна тази информация за вас, уважаеми зрители. Сега, от цените на горивата към цените на имотите и цените на ипотечните кредити, които, както знаем, са пряко свързани. Банките, обратно на прогнозите, свалиха през януари с още няколко стотни лихвите по тези кредити. Доколко това обаче ще се отрази на пазара на имоти, ще разберем